Мир вам, братя! Бъдете благословени! Да бъде благословен всеки, който слуша това видео. Повдига се един и същ въпрос. Йоан пророк, Йоан кръстител, защо го наричат кръстител? Защо той кръщавал и преподавал правилно водно кръщение? Син на свещеник. Свещенослужение по чин Аронов. Йоан получил слово и кръщавал във водата от семейство на свещеника. Йоан, когато кръщавал, идвал народ от цялата Юдея и Израил, идвал при него и когато се кръщавали, изповядали са. Виж, ще го намери това в свещеното писание. Свещеници в Израил, в Дом Божи, бяха мъже. Защо бяха мъже по чин Аронов? Защо? И сина на свещеника Йоан преподавал водно кръщение. И казал така: змии и хидини, кой ви казал да бягате от бъдещия гняв? Кой ви казал? Значи Йоан правил правилно водно кръщение. И имал ученици. И когато Исус Христос се кръсти, той каза: ето Агнец Божи. И те като чуха, последваха Исуса Христа. Но те знаели правилно водно кръщение. Защото народ идвал и изповядал. Откъде Йоан знаел какво е изповедание? Ами, ако прочетете много внимателно, втора, трета, четвърта и пета глава, ви ще видите там как Моисей обяснява служение на свещениците, които по чин Аронов. И там толкова много има за изповедание. И вашите пастори нямат право да го правят. Вашите богослови нямат право да правят водно кръщение. Нямат право, защото не знаят как се прави правилно водно кръщение. Те видяха, че човек се потапя, че трябва да се потапи, и той сам се потапил, защото него го потапили. И в течение на обстоятелство на времето той станал и той да кръщава във водата хората. Но на него не му направили правилно водно кръщение. Не правилно му направили водно кръщение. И той заради това сега прави и на другите. И така предава се един на друг. От хилядолетия, от около 2000 години се предава, бащите на децата предават как се прави водно кръщение. Но има истинските служители, които Бог ги постави да преподават водно кръщение. А има немарливци. Има, които Бог не ги поставил. Не ги поставил Бог да бъдат пастири и да кръщават във водата. Но го правят, дързаят. И хората, като влизат във водата, не знаейки много тънкости и много неща, в тях бесовете влизат във водата, да, сух грешник, който гори от греховете вътре, да, и радва се, защото той не знае, че той прави грехове. Защото пастора не му проповядва пълна истина. Дързае, влиза вода и уния дързостните, такива горди служители, преподават на грешника водно кръщение. И той като влезе сух грешник във водата, после потапят го и излиза там мокър грешник. След това човек отива и се разбива. Защото водно кръщение прави се в течение половин час. Нали? А после цял живот се движи и върви. То наляво, то надясно
пада и се разбиват, се разбиват, се разбиват, не могат да намерят Бога, не могат да четат Евангелие, то в един грях, то в другия грях, и после като срещнат такива лукави хора, абе всички много съгрешаваме, бе! Абе няма съгрешен човек, бе! Е те срещат такива лукави проповедници, богослови, бе! Пророци, бе! Лъживи! Дякони лъживи! Епископи лъживи! И това в течение на 2000 години. Знаете колко има такива? Защото Бог не ги поставил. А хората. Ние Бог ги избрал за служители Божи. И водно кръщение правят немарливо. Неправилно. Човек както бил в греховете, те и остава в греховете. Днеска бях във една църква. Абе, хубаво човек говори. Правилно всичко говори. Но за водно кръщение почва да се спъва. Защото и на него му направиха така водно кръщение. Правят водно кръщение без никакво изповедание. Ви знаете какво е това изповедание? Изповед. Това не е да се явиш пред Пламен Петров, да ти полага ръцете и да ти гони твоите бесове. Това е... Аз нямам думи вече. Човек, който съгрешава, тук съвестта му казва, примерно, да вземем само крадец. Няма да вземем хомосексуалисти, няма да вземем проститутки, няма да вземем сводници, убийци. Няма да вземем те, които ни почитали майка се баща. Ще взема ви само пример крадци. Има крадци, които всеки ден крадат по два, по три пъти. Има нощни крадци, които, нали, боят се да ги хвана и много рядко отиват да крадат. Но има кръци, които всеки ден крадат. Нали? И съвестта почва да му подсказва, че той отива в погибел вечно, че той толкова с грехове е направил от кражби. От кражби само горе. Че осъзнава, че грешник и нещо се случва в неговия живот и той усеща, че трълее, погива, здраве губи, зрение губи, слух губи, не може да работи, не може да ходи. Усеща, че някакви болести идват и не знае какво да прави. И по едно време чува евангелска вест, нали, на спасение, че Исус Христос умря за неговите грехове и бил разпънат между разбойниците. И той човек, о, спасение на душата ми. И той почва да търси. Интересно му става. Идва в един път в църквата, неделя. После на следващия седмица казва, е, аз ще отида тук, някакви неща говоря. Но той знае, че кражба е грях. Но има толкова много грехове, които въобще представя си нямал, че е грехове. Примерно да се смее над инвалида, а инвалид го проклял. Или да, да обкраде на вдовицата къщата, нещо да я открадне, да продаде, за да има да пие и да пуши, а пък бабата го прокляла. Ама той не знае, че той е получил проклятие. Както де. И той почва да търси. Обаче пастори, лукави пастори, ти ни казват, е, крадци, покайте се, бе. Вие сте крадели, бе. Вие знаете какви проклятия лягат върху вас, крадци. Вие трябва да се повязвате и да се откажете да крадете, бе. И той крадец трябва да се сеща как от малки години един път откраднал, после втори път откраднал, после трети път откраднал, после имал радости от кражби, печалби от кражби. И те печалби, кражби, в повече случаи той отмъщавал. Има кръци, които с кражби отмъщават на своите врагове. Отмъщение, непрощение. И той крадец, като почне да чете Евангелие, хоп, трябва да прощавам, за да не ги краде от тези хора, да не им правя зло. Нали? Обаче на него не му, никой не му казва, че трябва да изповяда целия си живот. Всичките своите кражби. Що? Щото крадеца, когато отива да краде, той приготвя пътя си. Нали? Той намира смелост. Дявол му дава смелост да отиде да открадне нещо. Зло да направи на свой враг. И той приготвя, той замисли прави. Дявол му дава помисли, замисли хитри. И той толкова слукав, че
способен да ги прави, научи се да ги прави. И отива нощем тихо, прескача оградата, това е страхове, духове на страха идват, завладят. Но той въпреки всичко, вече пътя се приготвил, по той път върви на нечестивците и обкрадва на човека нещо, примерно овца или агне. Взима това агне, слага тука и отива, като излезе от къщата, като преминал през тъмните пътеките и се изпълва с велика радост. С велика радост за това, че е отмъстил на човека и му откраднал. И никой не е разбрал. Ни полиция го хванал, ни комшия го хванал, ни собственика го хванал, ни майка му, ни баща му не хванал, ни приятели го разбрали. И той се изпълва колко хитър, колко мъдър. И дявол го повдига му такава гордостта. И той път, той трябва да се покае и да се изповядва и да се отрича. Какво е изповед? Той да каже: Господи, аз съм откраднал на его коя вдовица последно агне. А вдовица има малка пенсия, много малка пенсия, разбира, тя няма кой да я поддържа, ни деца има, ни мъж има, ни роднини, ни близки. И тя се надявала тя да го продаде това агне, и за да има примерно ток да плати, дреха да купи, и те и нататък, няма значение. А той е открал да отмъсти, защото тя някога била донесла го информация на кмета или на някакви съседи, казала истина за него. И той трябва да стане на колене и каже: Господи, аз съм на такава вдовица, направих такъв грях, украдил я, прости ми Боже, смили се над мене, моля те много Господи. Той на колене трябва да го направи. И в този момент той изповядва го, казва: Господи, защото да крадеш е грях. И като каже: да крадеш е грях, Господи, простим, тогава кръв Христова може да го очисти. Но той като не го изповяда, не го казва, той влиза във водата и бесове на кражби, демони на кражби, които дават помисли, мисли и величие и радости, остават в него. Тие духове на страха, които той вървял по пътя към чужда къща, те го преодоляха, те го натъкуха и той ги приел и откраднал. И после тая баба, като видя, че е откраднал, и го прокляла. И го прокляла. И легнали проклятия върху него. Какво трябва да? Той трябва да изповяда и да отиде да върне на бабата. Какво? С пари. Да се признае, да поиска прошка и да върне пари. Разбира се, има случаи, когато баба умряла. Няма. Нали, има случай. Или, примерно, той не знаел от коя къща влизал, къде е, защото има кръци от едно село в другия област, отива там крадат в някакви села, които не знаете. Разбира се. Но човека трябва да изповяда и да върне. Да върне, да плати. Да помогне. Ако знае коя е тя живота. И да я прощава. Е, това е изповед. Защото каза: Господи, да крадеш и грях, прости ми, моля те много, ти си умирал за мене на Голгота, на кръста. Ти имал гвозди, в ръцете ти забиха. А аз с тези ръце съм крадил. Прости ми, Господи. Прости ми, Господи. И той Христос имал рани, нали, по всичките ръце, по цялото тяло. Било разкъсано това кожа. Месата бяха разкъсани те. И ето свобода от кражби. И Бог му прощава и освобождава, но чрез изповед. Изповедание не е покаяние. Покаяние е много важно нещо. Но изповедание е също много важно. Те са две различни неща, макар че един с друг е заедно вървят. Първо покаяние, после изповедание. Ама аз, братя и сестри, ви говоря само за кражба. А има танци, а има дискотека, а има прелюбодеяние, а има блудодеяние, а има непочитание към майка и баща. Непочитание към майка и баща, това е не само да ги хулиш, не само да ги оскърбяваш с някакви думи, ама и да не ги почиташ. Да им се смееш. Да не изпълниш това, което майка ти те проси. Което е нормално нещо. А има убийства, има сексуални грехове. А има побоища. А колко неприятно с жена си има.
И кръщник всичко трябва, това трябва да го изповядва, да го носи при нас. И пастора трябва да наблюдава. Пасторът той, който поставен от Бога, бе. Не от някакъв там църковен съвет, бе, решиха да го поставят, бе. Като внедрен някакъв, който прилазя, а не чрез Господа влезе в църквата. А някой го вкарал с потреба, за да имат мнозинство като гласуване. Все едно в българското парламент. И знаете колко такива църкви има, където вкараха нарочно хората, за да имат власт в църква. Не говоря през комунизма, говоря в демокрация. По време на демокрация, като вмъкнаха специални хора, с които да вземат власт в църквите. Има ли такива? Пълно е! Ама пълно, защото Бог не ги поставил. Нито имат право да приемат покаяние, нито право имат да приемат изповедание, нито никакво право нямат за свещенослужителите. За да има освещение с кръв Христова и очищение. Нямат право, защото преминаха по някакъв друг начин. Прилазят оградата. Не предверник им отваря портата, а прилазят, вкарват ги в църква. Знаете колко такива има? Просто един елементарен случай. Държавна сигурност искала да постави своя пастор или своя човек в главата на църквата. Да, ама то просто така не можеш да поставиш. Около него трябва да поставиш хора, които да го защитават. Ого! А ви как мислите? Държавна сигурност, специални части във всичките държави, коя държава да не вземеш, винаги искат да сложат, да вкарат своите хора внедрени. И тези вкарани, внедрени хора все около пастора седят и искат да вземат високите места. И те почват свещенослужители да стават. Но не Бог ги поставил. Не Бог, а хора са скрити намерения. И затова нямат право да свещенослужители да бъдат. И нямат право да приемат изповедания. Разбирате, братя и сестри. Затова в църкви нямат изповедания. Нямат. Нямат право. Защото той като крадецът изповяда всички своите грехове, тогава демони и бесове имат пълно право да атакуват пастора, свещенослужител. Ако блудник и прелюбодеяние не изповяда прелюбодеяние, блудодеяние, т.е. ако изповяда, т.е. и явява всичко, тогава бесовете трябва да го напуснат тази душа и трябва да влязат в пастора, защото пастора само в тези грехове на прелюбодеяние, блудодеяние. Както има такива, дето се развели с жена си, християни в църква и взели друга жена на друг християнин в църква. Знаете колко такива има? И те нямат право да приемат изповедание. Затова го махнаха. В българските църкви няма изповедание. Няма. Няма. Затова имат барабани и музика. С музика манипулират. Проповеди правят своите лекции. С музика го правят. Нарочно. Защото нямат право да приемат изповедание. И те го знаят. Иначе бесове и демони ще почат да ги удручават и имат пълно право да живеят в тях. Защото нямат право изповедание да приемат. Нямат, наистина. Това трябва да бъде точно той човек, когато постави Бог. Охранява Бог, защитава Бог. Покрива Бог. Сега Йоан Кръстител тогава живял. И Бог го покриваше.